Здравейте, приятели! Както видяхте от заглавието, днес ще играем CS in Minecraft. Дано да ви хареса, да започваме. Сега, айтемите, които виждате, са само малка частичка от мода. Това са мускет раундове, патрони на такива видове пистолети и пушки, найф, който може да се хвърля, и динамит. Динамита ще го използваме като бомбата от CS, ето найфа как се хвърля. И направихме тук някакви постройки за креница, да ви хареса, и да започваме. Така. Врагът ми е Мегаплей с премиум акаунт. Направо с друг никнейм, с друг никнейм по-точно. Да. Как вземаш толкова демидж? Не, с мускет раунда е. Мускета е. Ко направи бе? Ти да знам? Че направо колко демидж ми взе. Целих ли така? Да, ама много. И как не да оцелих, брат? Не знам. Ти сега с пистола си мога да оцелих 100%. Не, не е с пистола. Аз си мога да те оцелея веднъж. Оцели ма? В момента ли бе? Да. Едно сърце. Мале. Ще се заеди тук. Така, първи кил. Чай, че не разпавам. Ага. Искаш накрая да направим един бой с найфовете или пък да хвърлим динамита? Да, да видим кой ще оцелее. Да. Аз още не бях залетил. Да заради малкото пистолетче и това. С пистолета ли стреляш? Да. Ама не. На колко си? Килна. Но. Аз не мисля, че ще му оцелиш докато покажа. Пак ли та килна? Не, то ще изпише в чата. Не, викам аз да не съм видял. Изгледат ми шапката. Оцелих ли та? Не, ама аз от такъв ъгъл не мога да оцеля. Оцели ма! Мале, сега зареждам ми двата пистолета. Много добре ги заради. Така, още един кил. Ми биеш ме горе-долу, защото ние играем триоц. А брат, отгоре аз им оса от... Окей, аре, стигнам в долния етаж. Чире аз директно нагубям. Отивам при стената, там сме по-наблизко. Аз ще да ти кажа да дойдеш там. Ето тук. Още един кил. Ми биеш ме. Оцелих ли та? Да. Ма аз още не те виждам те стъпват стена, човек. Аз не мога дори да те видя. Оцелих ли? Не. Че тя каската ми е заминала. Да. Излед ми се дупка. Брат, аз съм без брони. Без брони ли? Само гащи имам. Чакай, ще си сваля и моите. Аз вече съм си ги свалил. Окей, аз си ги свалих. Ти сега сме на по един удар. Да. Оцелих ли? Не. Ти са ненавиди. Този добър изстрел, човеко. Мисля, че сме 2 на 1. Не, 3 на 1 сме. Или 4 на 1 ли беше, забравих.
Ние 4 игри не сме, 5 игри не сме играли, брат. Вече сме играли. Вече е 5 игри. Или? 4 на 1. Окей. Аре, човек, как ни той цяло? Ей, да ти се не навиди! Това беше добър изстрел. Ти много лошо дебниш, бе. Не, аз не дебна, само си зареждам оръжието и щом те видя стрелям. Такто е пън. Така, вече 5 на 1. Като направим 6-ти удар. И вече да хвърляме динамит. Как 5 на 1, 5 на 2? Да е 5 на 2, извинявам се. Как не ме убил, бе? Ти не си го опънал. Който сигурно хубаво не съм го опънал. Така. Ами направихме 6-ти удар. Дай по-още мъничко. Дадено на мен, докато ме респауни, брат, да си ме килнал 5 пъти. Чакай, Аз тук дойда до тебе. Ама аз не знаеш, не съм се измислил. Не, виж като се респаун, ще седя тук. Иде. И рече да питае. Не, няма да идваш ти при мене. Окей, аре, ни гледам. Не, брата, няма да се хвана. Наистина не гледам, виж. Ти на най-шипваното място си пострел стената. Тук не мога да се стрелям. Виж, наистина ни гледам. Така. Излезна ли от спауна? Да, и то отдавна. Чай, че се изхабих кошума. На мене... Мисля, че за още една битка ще имам. Защото той ми се изчупва. И на мене. На мен пистола ми все още е здрав. Още един. Аз стрелях към стената, аз се отказвам. Аз се отказах. Я да видим с пистолетите, дали ще отминаме на един удар. Давай, с пистолетите. Чакай. Виж, не гледам на спаун, не гледам откъде излизаш, как излизаш. Искам да си дойда тук. Готов ли Айде, си? аз тук. Да, готов съм, може да гледаш вече. Ама сам да си ма дебнал, брат. Оцели ли? Не знам. Да, оцели ма, но ми взимаш само по сърце и половина. Как е? Целя ли? Не. Да, ще се замърдаш. Как бе? Не знам, може би съм хак. Да не си на геймът едно е. Да, не си. Добре, преди малко тогава как ме оцели? Пистолета ни отива надолу, да рече. Сега ме оцели с мускета. Не може да не е с мускета. И аз стои на най дупка, че май, че там е достижимо. Кошума не отива надалеч. Аз почвам с мускета. Аре, чек! Ти отнима дебниш даже, не. Добре, айде, не гледам този път. Този път не И сега гледам. ще аз сега само ще се крия като мишка, ще видиш. Тогава ще бъда при тебе. Тогава ще стана гъма едно. Добре. Да, бе! Още един кил. Човек, това е добро упражнение за мерника.
На коса ми се размина. Да бе, то ти има демиш от спам. Така че... Хитрец. Още един кил. За сега колко на колко сме? Не знам... 8 на нещо... 8 на 2. Ама аз вече нямам нищо. Мога сам с стоята стрелям. Пистола? Да бе, човек! Ама окей, аре... Да вдигни ме! Стани геймът Creative и си вземи мускет. Не, то ти има демниш само, няма. Аз съм пас. Добре, дай още един кил да направи. Ама бягай настрани, за да може да се упражнява мерника. Без да шифтиш, На коса ми се размина. Чек, ти шифтиш. Не си размина на коса. Размина се. Не се размина. Ти не виждаш стрелите, но аз ги виждам. Не си размина. Ай с пистолите, ли? Аз имам само пистол. Чай да ми се изкъби мускета. Да! Но тогава ще се направя 50 кила. А ти си го сменил, аз не съм си го сменил. Аре, човек! В момента и на около 5 удара. Ама тогава дай с пистолите. Окей, аре. Таман да не умирам толкова бързо. Само че дай малко по-наблизо, защото... Хващат бе, виж! При мен ни хващат толкова. Чакай, аз само да видя нещо. Чакай. Хвана ли та? Не мога да хващам, гледай. Я сте, чай да Схвана го, давай. Ето те са стреляло. Как? Трябва да даваш под него. Ето. Това ти под мен няма май как. Да. Имаш всъщност. Нямам. Имаш. Аз даже няма съм мърден. Динамит! Аз ми го хвърлил. Да. Вие срам. Тогава ще се пия като мишка. Добре, да поне съм мърдай. Само да дойдеш при мене, човек. Аре! Дай с пистолите. Ама с пистолите аз не мога да стрелям, защото не си вънка. Не. Добре, с пистолите. Да, човек, кога си го изхабил? Не, той все още си ми тука. Ти си работата. Пистола ми така. Мета съм с пистол. Само че защо не мога да умеря? Не виждаш ли? Не мога да умеря, ти пак умериш. Умерих. На колко си? На 2. Не, 2 ми липсват. Да, круша ми тя отива там пред психота. Ти ме стреляш с той, бе. Не, стрелята с пистола. Напротив, гледай колко димиш ми взимаш. С пистола стреляме, човек. Какво да правя? Там вече не са видоя нас. И аз плюс ще съм на открито. Имаш много по-добър шанс да ме биеш. Да, какво нямам по-добър шанс. Имаш. Ти се движиш повечко, а аз тук съм затворен. Аз пък едва се движа. Колко? На колко си? Фулка. Нямаш ли демидж индикатор? Не, аз нали си го махна. Излезли ми. Мац, пиш. Ей!
Махай се. Присъди, човек. Колко ти взе? Да го метнем. Нали накрая щяхме да ги мятаме? Взимай си още една бомба. Я да пробвам снайфа от тук, дали ще мога да оцеля. Той има ли снайпер? Просто ми отива колкото трябва далеч. Аз искам с кросболове сега. Кросболове ли? Такос бе. Арбалет. Арбалет ли? Да. Дай да го направим в някоя друга видео. Така, взимай си динамит. Даже аз ще си взема стак динамит и ти стак. Аз така, взема приятели, докато оправим айтъмите, ще се върнем. До след малко. И здравейте отново, приятели. Така. Оправихме айтъмите. Чакай, аз се оправя също. Аз и сега съм готов. Да прави са на ГМ0, бе. Хакер. Не съм хак. Да, бе, да. Айде сега, мен ще ме разправяш, бе. Готов ли си? Какво правиш, лути си? Аре, човек, стеги тия динамити! Ще кърмиш ми къщата, май сотка. Тъй ли, значи няма да разберем с добро. Килнах ли да? Не, той кил на себе си. Добре, човек, ама стига вече. Добре. Значи и аз трябва да направите, нали? Ей. Аз чакам толкова не съм ти я развалял, брат, ай сега. Ти вътре малко да хвърля. Тени. Ама стани на гейм от 0, е! Човек, стани на гейм от 0. Значи няма да се разбере. Бърка в командата. Първо време за отмъщение. Да. Сега ще видим какво е. Сега ще видиш какво е отмъщение. Аз ти имам една постовата къща, ти ми я разрушаваш, брат. Така е, тук. И направо става парти. Ако си видиш къщата, няма да я познаеш. Ти твоята, брат. Виж си я твоята, бе. Казах ти стане на ГМ0, ти не ме послуша. Да, заради това ми разваляш къща, окей. Добре, але вече да почваме да се целим с кросболовете. Не. Добре, така, сега стане на ГМ0 и да си хвърлям и динамити. А? Не, аз си пада къщите. Добре, човек, аре вече да правим нещо друго. Сега, човек. Само тук леко отмъщение. Отмъщение, ти още не знаеш кой е той отмъщение. Какво направя? Ти хвърляш динамити и плюс той си на ГМ1, ами.
Няма друг избор, бе, брато. Да, и без да искам да съм ти докоснал леко пода. И ти ще трябва да ми разрешаваш всичко. Да, бе, да. Да. О, гледай как ме копирайтваш само. Не, той аз първи го направих. Напротив, аз го направих преди тебе. Не видя ли къщата ти, бе? Видях я, ама преди тебе аз го направих. Не, аз го Ти направих още преди тебе. докато държиш динамитя, аз взех... Не, аз не съм държал динамит, аз ти гръмнах къщата отдолу. Не видя ли? Приятели, напишете му в някой вид на Мегаплей за коментар, че първи аз взимах тентите. Чакай, да правим вече нещо друго. Само секунда, почти съм свършил. Къде слагаш тия тентите, бе? Къде си? Ето така. Само така. Ето се чук. Да няма стени, да няма нищо вече. Така. Чай да го взривим и тойлета, е. Е, така бяхме направили един тойлет. Тая човек готов ли си? Вече да почваме с кросболовете. А? Мегаплей. Може. Окей, аре. Ставай на G0. Чай, кросболовете не ще да са за друг клип. Да, вярно. Ами защо ти, нали, поиска да играем? Така. Ами, приятели, това е като за край на клипа. Дано да ви е харесало. Моля, напишете долу в коментарите дали е станало като CS, когато се целехме, не когато разрушаваме. И така, това беше от нас. Довиждане. Чао!